Аз лично изразих така опасение, че досегашните инструменти за контрол от страна на общините, които инструменти им дава Закона за публичните финанси, както и самия Закон за народните читалища, не са използвани рационално, тъй като кметове имат право да спират, някъде го правят, финансиране на тези читалища, които въобще не осъществяват дейността си. Също така имат задължение кметовете да налагат глоби на читалища, които не изпълняват задълженията си по Закона за народните читалища по отношение на доклади, отчети и така нататък, или пък предоставеното им имущество го отдават неправомерно. И тези средства, които от тези глоби трябва да идват, трябва да постъпват в Национален фонд култура. Също ангажимент, който поех е да отправя въпрос към Министерството на културата, колко до сега са събрани като средства от наложените от общините глоби на читалищата в това отношение. Но тук според мен е по-интересно. По-интересно, че преди няколко седмици по въпроса с българското домакинство на сесията за културно наследство. Едни пари трябва да отделим. Те парите са ясни, но унижението, всъщност, което отделя България заради това управление, е огромно.